мач, центриране от дясно, Божидар Кацаров се справи по не най-добрия начин. Впоследствие Матей Шимич чисти, също лошо изчистване от Матей Шимич, греда. В 12-та минута се стига до най-чистата ситуация от началото на двобоя. Талис беше човека, който стреля. Много близо гостите до попадението в тази ситуация. Много мощно изпълнение от Талис в близкия.